Пламен Иванов от Клетка. Заповядайте за медал. Аплодисменти за Пламен Иванов. Избраният за най-талантлив играч на турнира Ариана Аматьорска лига 2011 година. Как се чувстваш с тая награда? Ами и щастлив, и леко нещастен, след което отпаднахме малко, нямахме късмет, станахме четвърти, за което съжалявам, но това е един много хубав подарък. Бяхте един от най-колоритните отбори. Какво не ви достигна? Ами да, ние като цяло дойдохме за забавлението, получи се много добре и както казах, на полуфинала мал шанс, за мача за трето място също и за това съжалявам. Да, но спечели една много хубава награда. Предизвикателство ли е за теб това, което ще правите? Абсолютно да, за един аматьор млад. Това е голям подарък и се надявам да дам всичко от себе си. Мечтата осъществима ли да станеш професионалист? Надявам се да стана професионалист. Ти го пожелавам от сърце. Успех!